Ми, ние се надявахме по късна се прибира. Защо не се получи вчера? Ами, нямам най-точното обяснение. За, поне начина, по който го изиграх матча, не знам, някак си изгаснахме вчера и нямахме нито този хъс, нито това, нито тая емоция в играта. Според мен се е видяло, то беше очевидно. Едва ли ви казвам нещо, което не сте видяли и вие, и сега да говорим дори с момчетата след такъв матч, защото и те чувстваха, че имаме път и възможност за напред. Аз ви казах и преди тръгването, че трудният път ще бъде до полуфиналите. И аз си мисля, че ако бяхме пробили, можехме да играем най-малко един финал. Сигурно с един финал, според мен. Обаче, за съжаление, пропускаме втори такъв шанс. И домашното европейско и сега, според мен, имахме възможностите. Сега уважавам сърбите и като отбор, и като доказали са се, и като постижения. Машкари са, проявяват характер в такива матчове. Това са неоспорими факти, които няма какво да говорим и да казваме на черното бяло. Но според мен имахме възможност. Дори след така и колебливото и начало, и втория гейм започнахме добре. Върнахме ги самите ние с наши грешки в втория гейм. Третия гейм водехме до края. Имахме 3 сетбола да се върнем в матча. Можеше да се обърне матча, не можахме да си ги реализираме, и то в ситуации, в които са непредизвикани грешки. Смятате ли, че няма лидер в отбора, който в негативните моменти от матча да поведе останалите и да поеме по-голямата отговорност, и оттам да идва проблема на отбора? Ви казвам, че след такива матчове веднага да правиш крайни заключения. Най-интересното е, че имахме два такива матча тази година за класиране в финали. Матч срещу Аржентина и този вчера срещу Сърбия. Ако изгледате матчовете, ще видите, че ги изиграхме по един и същи начин и двата матча. Едното от прекъсванията каза, все едно играете на сила. Бил си играч, какво може да е обяснението? Аз нямам обяснение. Аз никога не съм... Аз не съм бил и тих състезател, нали? Аз бях и като състезател бях пожарникар. И това ми беше начинът да играем. Може би затова не го разбирам. Това е един от начините да не задържаш едно излишно напрежение в себе си. Може по някой път да не изглежда добре отстрани, но поне изкарваш едно напрежение, което ако го държиш в себе си, ти пречи да прескочиш точно такива моменти и такива мачове, защото безспорно има напрежение. Сега в крайна сметка един четвърт финал, знаеш какъв път ти отваря, на всички им беше ясно, че оттам може да отидеш на финал. Имаш реални шансове, ако прескочиш този матч и за нас, и за сърбите. Говорихме си преди това, даже и с тях в хотела. Имаше приказка, че нали, защо се срещаме на тази фаза и така нататък, точно в четвърт финал. Но в крайна сметка не можахме, останахме с това напрежение до края. Ако това беше генерална репетиция за световното до година, то какви промени са необходими? Точно това е необходимо да промени. Това е необходимо. Начина, по който се играят ключовите матчове. Начина, по който се настройваме, ако щете, за ключовите матчове, и начина, по който ги изиграваме, това нещо трябва да променим. Защото, пак ви казвам, ако погледнете двата ключови матча този сезон и двата едни и същи състезатели по един и същи начин. Постоянно беше Тодор Алексиев, игра малко, почти не игра. Ами знаете ли, Тодор в началото на подготовката влезна добре, обаче като всички по-опитни състезатели на години, им трябва малко повече време.
не му стигна времето, според мен, на Тодор, след това слезна надолу. Според мен след 15-20 дена ще е във форма. Но за мен, ако искат да са, особено състезателите, които са, нали, на такава възраст, че по-малко спиране по-добре, ако искат да са в добро състояние, трябва според мен да играят и лигата. Заминаване каза, че когато си приберете, ще кажеш дали оставаш треньор на отбора. Тук сте вече. Ми, първо ще го обсъда с ръководството на федерацията. Те знаете, че са в Полша, имаше конгрес, там решаваха се на въпроси относно и следващите европейски първенства и други там наболели теми. Първото нещо, което ще направим, е първо с тях ще го обсъда. Защо минава ли ти през главата да се откажеш? Ако ви кажа, че не ми е минало, ще ви излъжа. Усещаш ли, че ти си човека, който трябва да води този отбор, че играчите ти имат доверие, може би най-важното за теб? Ами, може би те трябва да си кажат мнението. Може би и състезателите трябва да си кажат мнението. По някой път има неща, които може да ги задържат в себе си и да не ги кажат направо, но няма да е лошо да има един разговор и на ръководителите на федерацията, поне с една част от състезателите. Дали нямат някаква друга гледна точка. Всеки един треньор има определен начин на работа и определени неща, в които вярва. Аз имам определени неща също, в които вярвам, които са ми давали резултати като треньор и като състезател съм виждал разликата. Не е задължително всички да изповядват и да имат еднакво мнение. Но ако се хванеш на хорото, трябва да го играеш до край. Това е единственото нещо, което ме е разколебало през последните две години като треньор на националния отбор. Това е един път, който основната цел беше и остава голямата цел, естествено, домакинското световно първенство. Но, пак казвам, ако прецени и ръководството на федерацията, и нека да има един разговор и с състезателите, няма нищо сигурно и няма вечни хора. Аз съм открит темата, но мисля, че трябва да го обсъда първо с ръководителите на федерацията, след това с медиите. Тоест играчите ще имат думата дали да останете, вие ще ги послушате тях, колкото се ориентират. Ма ако мислите, че примерно, ако аз знам, че състезателите мислят, че имат нужда от нещо различно, ще седя на сила, вярвате ли? Абсурд. Това е невъзможно. Няма смисъл, това е безмислено. Това, че са различен тип от вас, вие казахте, че сте бил различен тип състезател, доколко пречи в комуникацията с тях, в тренировъчния процес? Ма не, тренировъчния процес не е толкова. Повече е в игра. Това нещо в игра се пренася. В тренировъчния процес не е нужно. И от този отбор изигра доста такива големи мачове с доста по-различно настроение. Припомням европейското първенство, предишното. А пък като че... Атмосферата, домашната, все пак има значение. Пред наша публика, ние не забравяме, че тая година във Варна тия белгийци, които са на полуфинал, преди една седмица преди европейското първенство, ги бихме два мача безапелационно. В лигата спечелихме срещу Бразилия и срещу Полша, изпускайки, може би, класиране на финалите с този мач с Канада, който според мен също беше спечелен. Изпуснахме си сами там възможностите и имаше и някаква една странична намеса, която по-добре да ни коментираме. Но виждате, че все пак и на нас ни се отразява емоционално. Може би това, което ни липсва навън, тук го добавя публиката. И тази емоция, която гасне на моменти отбора, тук просто нашата публика не ти позволява да изгаснеш. Така че може би това е разликата. На какво отдавате предположение, че всички носите фланелката на националния отбор на България да гасне емоция?
Има ли го това нещо при нашите състезатели? Има го, не, вижте, в матча, в матча никой не мисли по този начин. Не, и това са моменти, в които всеки един състезател трябва да намери правилния подход, как да, когато нещата не се получават, когато не му върви игра, как да излиза от тази ситуация. Това е по-важното. Когато ти тръгне всичко и когато ти върви всичко, не е нужна намеса. Даже не е нужна и нашата намеса отстрани, не е нужно да пипаш нищо, за да не се промени хода на матча, да не го промениш ти. Когато върви всичко, то е очевидно и вече се забелязва и те самите го чувстват. Когато не се получава, в тези моменти ние не намираме начин да превключиме, да изчакаме момента, защото той винаги идва в един матч. Момента, в който може да се обърне матча. И в този момент ти търпеливо трябва да си изчакаш момента, но с, да кажем, с студена глава. Да изчакаш точно този момент, в който идва и да го вземеш, да си там. И тогава много често мачовете се обръщат. Не казвам, че задължително го печелиш, но ако бяхме взели, примерно, третия гейм, аз си мисля, че щяхме да отидем в тайбрек. Там вече няма гаранция дали ще го спечелиш. Но имаше момент, два момента имаше поне в този матч, в които можеш да се обърне. Както започнахме втория гейм с разлика, след това третия гейм водим и накрая имахме три ситуации, които бяха перфектни. По-идеални ситуации не могат да дойдат. Два фрибола, едно с перфектно посещане сайдаут. Няма да ти даде Сърбия, която спечели миналата година и Световната лига, и няма да ти даде 40 възможности за да спечелиш гейма. И все пак България е на сред 8-те най-добри отбори в Европа. Това не го постигаме в други отбори, а сега не го коментираме. В шестицата сме, да. Което е да. По-важното. Какво означава това? Класиране първо на следващото европейско първенство автоматично. Шестицата дава класиране директно, без квалификации. Това беше една от, да кажем, че програма минимум. Абсолютен. Но пак ви казвам, вижте, когато чувстваш и виждаш, че този отбор има сили за нещо повече, този четвърт финал, лично на мене, за мене не е резултата, с който иска да се върнем тук. Когато треньорът изглежда разколебан от това дали да остане в отбора или не, играчите по някакъв начин не намират мотивация и могат да загубят по такъв начин третия гейм, нещата като че ли не изглеждат добре за световното първенство? Ми не може да ти фана мисълта. Трябва ли да бъдем оптимисти за световното първенство, на което всички очевидно залагат много и... Според мене, вкъщи можем да играем срещу всички и точно това, което ни липса навън, аз го казах преди малко. Тази емоция, която на момент изчезва в отбора, я добавя публиката. Така че за световно първенство тук вкъщи, аз лично съм оптимист, който и да е треньор.